на когото му пречи да заобиколи. Построиха си Зайко и Зайка къщичка в гората. Строиха я цяла пролет. Направиха и градина, засадиха моркови и зеле, мащерка и риган, а накрай печката и оградата цветя. Накрая почистиха всичко, прибраха, подредиха и преметоха. Готово! Остана само да махнат един голям камък от пътеката. Хайде да се понапънем и да го преместим, каза Зайка. Остави го, отвърна Зайко. Сега съм уморен. Не си стои където е, на когото му пречи да го заобиколи. И камъкът остана, където си беше, до пътеката. Един ден Зайо бързаше от градината към къщи, ама толкова бързаше, че забрави за камъка. Препъна се в него, падна и си удари коляното. Хайде да махнем камъка, каза пак Зайка. Виж как се удари. Притрябвало ми да го махам сега. Така или иначе вече се удари, отвърна Зайо. Няма да се занимавам с него. Друг път Зайка носеше гърне с гореща супа от моркови. Зайо вече беше седнал на масата под сянката на липата и нетърпеливо потропваше с лъжицата. Загледа се Зайка в гладния Зайо и забрави за камъка. Спъна се, разля супата и се опари. Лоша работа и това е. Хайде, Зайо, да махнем този проклет камък, примоли се Зайка. Тук виж, заради него си щупим я ръка, я крак, а пък може и по-лошо да пострадаме. Нека да си стои където си е, отвърна твърдоглавия Зайо. Но когото му пречи да си отваря очите. Един ден Зайо и Зайка поканиха Мецан на чай от мащерка. Ще дойда, зарадва се Мецан. Чая от вас, медът от мен ще бъде. По речения час зайците излязаха в градината да посрещнат скъпият гост. Гледат, идва Мецан, притиска към гърдите си голямо гърне с мед. Бърза, а в краката си не гледа. Завикаха Зайо и Зайка, заскачаха, замахаха с лапи. Заобиколи! Заобиколи! Мецан не дочуваше и се зачуди. Какво ли викат зайците и защо ли му махат? И като се чудеше, връхлетя върху камъка. И така се спъна, и така се удари, че се преметна през глава. И какъвто си беше голям, се стовари право върху заешката къщичка. Щупи гърнето с мед, събори къщичката. Хвана се Мецан за главата, завайка се Зайо и Зайка, заплакаха. А защо плачат? Сами са си виновни.